Тенчо Карайнев. Десен, не го пащай. Неделчо Пенчев, червен ъгъл, Тенчо Карайнев, син. Да, спокойно. Късай! Ай, късай, знаеш какво. Голата търси. Айди! Браво! Моята, дай! Браво! Следващата среща Младен Добринов срещу Йордан Герасимов. Дай гледа! Пак! Спокойно! Тенчо Пенчев, червен. Спокойно! Тенчо Карайнев, син. Категория 90 кг. Ай, твоята! Твоята! Ай, малък, твоята! Твоята! Айде! Спокойно! Дишай! Ставай! Да, знаеш как става. Стани! Ставай към него! Стъпи на крака! Да, фани главата! Добре! Ай, коляно! Той се измори, малък! Спокойно! Дишай! Айде, моята стана! Да! Лаките, гледай! Късай! Да, подкажи! Закопчай краката! Дай, стаза! Късай го това лаките! Дишай! Спокойно, малък, той се измори. Спокойно! Дишай! Не остана! Спокойно, ай, фания тая ръка! Спокойно, дишай съм! Ай, дивай! 10 секунди! Дай ти кърпа, дай ти нещо. Дай му ли?